Знаеш ли защо някои хора достигат 100 години, докато други се борят още на 70? Отговорът не е само в гените. Той се крие в болестите, които тялото ти е успяло да избегне. Ако към днешна дата нямаш определени заболявания, това е един от най-силните сигнали, че тялото ти все още работи така, както трябва. И в това видео ще ти разкажем за 5 болести, които тихо скъсяват живота след 60. Не редки диагнози, не нещо екзотично, а най-обикновените заболявания, които бавно и незабележимо разрушават здравето. Остани до края, защото това, което ще чуеш, може да промени начина, по който гледаш на остаряването изобщо. Нека започнем. Болест номер 1. Сърдечно-съдови заболявания. Ако си прекарал повече от 60 години без сърдечни проблеми, вече си преминал един от най-трудните прагове на дълголетието. Сърцето е едновременно двигателят и часовникът на тялото. Когато то отслабне, всичко останало тръгва след него. Но ако сърцето ти е все още силно, това означава, че кръвоносните ти съдове са гъвкави, кръвообращението работи добре и тялото ти все още се справя с напрежението и възпалението. Повечето хора си мислят за сърдечни заболявания като за нещо внезапно. Инфаркт, криза. Но истината е, че всичко се развива тихо в продължение на десетилетия. Малки плаки се натрупват в артериите. Кръвното налягане бавно се покачва. Сърцето работи все по-усилено, за да извърши същото. Това постепенно износване е това, което съкращава живота. Когато обаче стигнеш до 70 или дори 80 години със здраво сърце, това означава, че начинът ти на живот, генетиката и отношението ти към стреса са работили в твоя полза. Просто никой не ти е обяснявал така. Защитата на сърцето не изисква перфектност, изисква постоянство. Редовното движение, дори лека разходка или градинарство, поддържа артериите еластични. Храната, богата на фибри и естествени мазнини, предпазва от натрупване на плаки. А емоционалното равновесие намалява кортизола, хормонът на стреса, който уврежда сърцето по-бързо от всяка храна. Ако до момента нямаш сърдечни проблеми, има причина да се зарадваш, но не и да се отпускаш. Много хора в напреднала възраст развиват безшумна хипертония или нарушение на сърдечния ритъм, без изобщо да го усетят. Затова редовно следи кръвното налягане, холестерола и пулса. Тези малки прегледи са животозастраховката на дълголетието. Здравото сърце не само удължава живота, то определя качеството му. Енергията, паметта и настроението остават по-остри именно когато сърцето бие стабилно. Отсъствието на сърдечно заболяване е доказателство, че тялото ти все още е в ритъм с живота. Болест номер 2. Диабет. Ако си стигнал до тази възраст без диабет, тялото ти е запазило едно от най-ценните си качества – метаболитния баланс. Диабетът не повишава само кръвната захар. Той тихо уврежда кръвоносните съдове, нервите, бъбреците, очите и дори мозъка. Хората, които го избягват в напреднала възраст, обикновено имат едно общо нещо – тялото им все още умее да се слуша. Диабетът се развива много преди да бъде диагностициран. Започва, когато клетките спрат да реагират правилно на инсулина. С времето захарта се натрупва в кръвта, сгъстява я, забавя кръвообращението и отслабва почти всяка система в тялото. Не е мигновена болест. Тя завзема организма бавно и постепенно. Но ако си я избегнал до 70 или 80 години, това е знак, че тялото ти все още е забележително устойчиво. Умереността защитава метаболизма по-добре от всяко лекарство. Именно тя е в основата на баланса, към който медицината се опитва безкрайно да се върне. Предотвратяването на диабета защитава и всички останали органи от ускорено стареене. Високата кръвна захар вкоравява артериите, натоварва бъбреците и увеличава риска от деменция. Затова хората, при които захарта остава в норма, обикновенно мислят по-ясно, имат по-здрави сърца и по-добро зрение. Тялото им работи координирано. Но предпазването не спира след 60. Дори ако до момента нямаш диабет, начинът на живот продължава да има значение. Балансираното хранене с пълнозърнести храни, достатъчно зеленчуци и постни протеини поддържа нивото на инсулина стабилно. Доброто хидратиране, здравословното тегло и пълноценният сън работят заедно, за да поддържат захарния баланс в тялото. Диабетът е един от най-коварните врагове на дълголетието.
Фактът, че го нямаш, означава, че тялото ти все още работи с теб, а не срещу теб. Ти си запазил баланса, който медицината толкова трудно се опитва да възстанови. И точно този баланс, повече от всичко друго, е тихата основа на дълъг и достоен живот. Ако все още гледаш и намираш съдържанието за полезно, напиши числото 2 в коментарите, за да знам, че си тук. И ако все още не си се абонирал, препоръчвам ти да го направиш и да включиш известията, за да не пропускаш нито едно видео. Болест номер 3 – инсулт и нарушения на кръвообращението. Ако си живял до тази възраст без инсулт, без мини-инсулт и без сериозни нарушения на кръвообращението, тялото ти вече е преминало един от най-опасните прагове на стареенето. Инсултите не само отнемат живота, те го променят завинаги. Понякога само за секунди лишават човека от реч, движение или памет. Фактът, че не си го преживял, означава, че кръвоносните ти съдове, кръвното налягане и мозъчното кръвообращение все още функционират така, както природата е предвидила. Инсултът се случва, когато кръвоснабдяването на дадена мозъчна зона внезапно спре. Понякога виновник е съсирек, понякога е артерия, която се е спукала. Но ако ти си избегнал тези епизоди, това говори много за здравето ти. Съдовата ти система е все още устойчива, гъвкава и силна. Тази сила не идва по случайност. Тя е резултат от десетилетия на малки дисциплинирани навици. Какво ядеш, как се движиш и как управляваш стреса си. Науката го потвърждава. Стресът свива артериите и ускорява натрупването на плаки, докато спокойствието и благодарността подпомагат кръвообращението и възстановяването на съдовете. Избягването на инсулт означава, че вероятно си управлявал добре кръвното си налягане. Именно то е известно като тихия убиец. Почти никога не боли, докато щетите вече не са нанесени. Като го поддържаш стабилно, ти защитаваш не само мозъка, но и бъбреците, очите и сърцето. Има и нещо удивително в тази връзка между кръвообращението и дълголетието. Хората с добро кръвообращение остаряват по-плавно, защото органите, мускулите и дори кожата им получават постоянно кислород. Мисленето им остава ясно, ръцете им са топли, а сърцата им се възстановяват по-бързо след усилие. Ако си стигнал до 70 или 80 без инсулт, ти си постигнал нещо, за което милиони хора само мечтаят – мозък, все още подхранван от чисти и силни съдове. Яснотата на мисълта, равновесието и личността ти остават непокътнати, защото тялото ти е опазило една от най-жизнено важните си системи – болест номер 4 – рак. Ако си стигнал до тази възраст без онкологична диагноза, това е един от най-убедителните признаци, че тялото ти е овладяло един от най-трудните природни механизми – клетъчната стабилност. Ракът не е просто болест. Той е разпад на способността на тялото да контролира как клетките растат, делят се и се възстановяват. Фактът, че тялото ти е запазило този контрол в напреднала възраст, означава, че имунната система, механизмите за поправяне на ДНК и метаболитният баланс все още работят в хармония. Всеки ден, дори при напълно здрави хора, в тялото се появяват малки групи от анормални клетки. Повечето от тях биват унищожени преди да станат опасни. Това е имунната система в действие. Тихо открива, атакува и почиства потенциалните заплахи. С остаряването тази защита се забавя, но ако си стигнал до 70 или 80 без сериозна онкологична диагноза, означава, че защитата ти е все още будна и реактивна. Избягването на рак е свързано и с много неща, които ти е избрал да не правиш. Тютюнопушене, прекомерна консумация на алкохол или игнориране на редовните прегледи. Много от хората, живели дълго без рак, имат едно общо нещо – внимателност. Те забелязват малките промени рано, слушат тялото си, посещават профилактичните прегледи дори когато се чувстват добре. Не е твоя вина, ако не знаеш всичко. Но сега знаеш, че тези редовни прегледи имат смисъл. Ако си избегнал рака до тук, това не е само късмет. Това е отражение на начина на живот, на мисленето и на генетиката, всички работещи в твоя полза. Клетките ти все още се подчиняват на естествения си ритъм, делят се, възстановяват се и почиват, когато трябва. Тази хармония е именно онова, което дава на тялото потенциала да издържи чак до 100-ния рожден ден. Пази този баланс.
Хрането с добра храна, почивай редовно, поддържай смислени взаимоотношения и намирай радост в ежедневието. Това не са дреболии, това е лекарство в прикрита форма. Ако все още гледаш и намираш съдържанието за полезно, напиши числото 4 в коментарите, за да знам, че си тук. Болест номер 5. Хронична белодробна болест. Ако дробовете ти са здрави, дишането ти е спокойно и никога не си имал хронично белодробно заболяване като хоб или емфизем, само това те поставя далеч напред по пътя към дълъг живот. Дробовете са портата на жизнеността. Всяка клетка в тялото зависи от тях за кислород. И когато те остават силни след 70, това означава, че цялата вътрешна мрежа на тялото ти продължава да процъфтява. Повечето хора подценяват колко крехки стават дробовете с времето. Приемат дишането за даденост. Но дробовете са мускули и тъкани, които се вкоравяват с годините. Десетилетия на замърсяване, инфекции или тютюнопушене могат да ги наранят и да затруднят преминаването на кислород в кръвта. Но ако в напреднала възраст не изпитваш хроничен задух, постоянна кашлица или чести инфекции, означава, че дихателната ти система все още притежава еластичността и устойчивостта от по-младите ти години. Науката е съгласна с нещо просто. Дълбокото, ритмично дишане и физическото движение поддържат дробовете отворени, изчистват застоялия въздух и помагат за поддържане на доброто кръвообращение в гръдния кош. Избягването на хронично белодробно заболяване защитава и всички останали органи. Когато дробовете доставят кислород ефективно, сърцето не се пренатоварва, мозъкът остава бодър и имунната система работи по-ефективно. Хората с добри дробове зарастват по-бързо, спят по-добре и мислят по-ясно. Но дори ако дробовете ти са здрави сега, защитата им остава задача за цял живот. Качеството на въздуха, позата и хидратацията имат значение. Много хора в напреднала възраст несъзнателно ограничават дишането си, като седят прекалено дълго или се прегърбват. Изправянето и разширяването на гърдите дори няколко пъти на ден увеличава белодробния капацитет и поддържа мускулите около ребрата гъвкави. Средата, в която живееш, също играе роля. Избягвай излагането на химически почиствали, дим или прах. Проветрявай помещенията. А ако живееш в район с лошо качество на въздуха, помисли за домашни растения, те филтрират токсините и осигуряват естествен кислород. Храненето също помага. Храните, богати на антиоксиданти, горски плодове, листни зеленчуци, цитрусови плодове и зелен чай предпазват деликатните тъкани на дробовете. Добрата хидратация разрежда слузта, която естествено се натрупва с възрастта, и помага на дробовете да изхвърлят отпадъчните продукти по-лесно. Най-забележителното при здравите дробове е как те отразяват цялостната жизненост на тялото. Те не са изолиран орган. Те огледалят навиците ти, средата ти и начина ти на мислене. Ако дишането ти е дълбоко и без усилие, значи тялото ти все още има ритъм и равновесие. Избягването на хронично белодробно заболяване не само удължава живота. То запазва независимостта ти. Можеш да ходиш, да се смееш и да се отпускаш без да задъхваш. Можеш да пътуваш, да се изкачваш по стълби и да прекарваш качествено време с близките си без умора. Всеки бистър дъх е тиха победа. И всеки такъв дъх след 70 е знак, че си постигнал едно от най-важните условия за дълголетие – последни мисли. Ако си стигнал до напреднала възраст без сърдечно-съдово заболяване, без диабет, без инсулт, без рак и без хронична белодробна болест, тялото ти вече ти казва нещо изключително. Ти си изградил основата за един достоен и дълъг живот. Това не е случайно. Това са знаци за баланс, за ежедневни избори, правени с осъзнатост, за вътрешна система, устояла на теста на времето. Стигането до напреднала възраст без тези болести означава, че органите ти все още общуват помежду си както трябва. Кръвообращението ти тече свободно. Имунната ти система все още се бори ефективно. И тялото ти остава способно да се адаптира към промените. Това е доказателство, че не само живееш дълго, но живееш умно. Всеки навик, какво ядеш, как почиваш, как управляваш стреса, как прощаваш, е оформял тихо устойчивостта ти. Понякога малката промяна прави най-голямата разлика, но дълголетието не е само да избягваш болестите.
То е да подхранваш жизнеността. Хората, живели до 100 години, не преследват младостта. Те уважават ритъма. Хранят се просто, движат се ежедневно, поддържат любопитството живо и остават свързани с другите. Те се адаптират, вместо да се противят. И преди всичко, никога не спират да вярват, че животът все още има смисъл. Така че ако гледаш това видео и нямаш тези 5 болести, отдели момент да осъзнаеш колко рядко и забележително е това. Вече си спечелил половината от битката за по-дълъг живот. Сега задачата ти е да пазиш онова, което си изградил, да поддържаш тялото активно, ума любопитен и сърцето спокойно. Дълголетието не е число, то е отношение към живота. Ежедневен ангажимент към благодарност, умереност и движение. Поддържай това отношение и достигането на 100 години няма да е само мечта. То ще бъде напълно естествено. Благодарим ти, че беше с нас. Ще се радваме да чуем от теб. Напиши в коментарите едно нещо, което са научил днес и как планираш да го приложиш в живота си. Твоите мисли са важни за нас. Ако видеото ти е харесало и е било полезно, хареса го, абонирай се и го сподели. Твоята подкрепа ни помага да продължаваме да създаваме съдържание, което информира и вдъхновява. Благодаря ти за гледането и се виждаме в следващото видео.